Добре дошли на пробния концерт на вокална формация Малка Серенада. Добър вечер, другарю,
заповядай, приятелю на една българска роза от нас. Една малка прозрачка
някъде съм бил, облакница с непознато вино. Тогава сигурно било едно, от вяра, сила, чистота и огън. Да пак ме кара, без да знам защо, да се надявам чак до измора. Тогава сигурно било едно, от вяра, сила, чистота и огън. Да пак ме кара, без да знам защо, да се надявам чак до измора. Не зная как и точно от тука, познава ми едно незнайно вино, което пак усещам и сега, след толкова отминали години. Дали защото съм бил, запътва пред мълчещите години. Да не знам, че някъде съм бил, облакница с непознато вино. Тогава сигурно било едно, от вяра, сила, чистота и огън. Да пак ме кара, без да знам защо, да се надявам чак до измора. Тогава сигурно било едно, от вяра, сила, чистота и огън. Да пак ме кара, без да знам защо, да се надявам чак до измора.
心平常，拥抱你一直是长江，一触风风吹飞，这龙头不过就是个心平常，在心里让你没关系，寂寞的迷了都不放不开，暗夜可以是小分离。Never lost the light, never lost the strength, never lost the light. The truth is there and the night. He does the flow, they got the light. 可以平常，拥抱你一直心长江，一触梦分飞飞，让龙的不管对谁的，可以平常。心里爱
Чай ти хвърли крила, я разнася по света. Още по-една мелодия, колко ни без очи. Вятърът полето гоня, чай ти хвърли крила, я разнася по света. Моя приказна мелодия, моя младост и ти, времето далеко водия, и на пътите вълни вятъра далеч лети. Моя приказна мелодия, моя младост и ти, времето далеко водия, и на пътите вълни вятъра далеч лети.
вечереши. И този камък рухна отведнъж, като се бе, каквото беше, беше. Сега съм друг, макар един и същ. Бе прастови цях и вечереши. Бе прастови цях и вечереши. Ще наследи от мене, будни мен, бе прастови и вечереши. Какво ще ми говорите за глед, щом този свят от памти века грешен? Ще наследи от мене, будни мен, бе прастови и вечереши. Бе прастови цях и вечереши.
те прости с младостта. Има недовършени толкова добри неща, как да се пресени старостта. Има толкова жите, толкова горчите, как да препрожаря на кръвта. Някой ден пълен с късни жертви, пълен с късни жертви, с песени дъха. И това ще стане, И това ще стане някога, но не сега. и това ще стане, И това ще стане някога, но не сега. Хубаво е, че поне те има, ала колко малко е това. Остави високо своето име над самата южна синева. 40 година високосна, сянката на лунното поле. Аз дори съм и да те докосна, да потърся в себе си билет. Дори до средната минута, дори когато нещо те гаси, дори да бъдеш някъде оплюта, на тъмните повече извиси. И тирате безпокойни струни, пред погледи нечисти заблески. Ще дойда пред тях се те целуна, и паснеки сърце останеш ти. Хубаво е, че
Може ли да светим вече салона, за да се видим с хората? Да им благодарим. Първо благодаря на всички вас, че в този междовен или приятен ден бяхте част от нас и от нашето вълнение. И не знам къде да започна. Хайде от протоколната част, че има цветя, които е хубаво да отбележим. Те са прекрасни. И са от професор Христо Христов, кмет на община Шумен. Общински съвет Шумен. Народно читалище Добри Бойников 856. Нашия дом. Народно читалище Стилян Челенгиров 1963. И професор Наталия Виданова, ректор на Шуменския университет по физическа и консулация.
За първи път от много време насам, ако може да регулираш, благодаря ти. Просто намали големия, да, още. Започнаха да се смеят, хубаво, че го правят в края. Благодаря ви, че сте с нас. Мисля, че съм ръководител на състава от 2 години. И това ни е първия, може да кажем, самостоятелен концерт. Тогава насам. Искам да благодаря на много хора и знаете, че в такъв момент адреналинът е много висок и сигурно ще забравя някого, но ще започнем с това, че благодарим първо на нашето ръководство в лицето на Анатолий Стоянов. Не знам къде е това в момента. Този концерт не ни отказа абсолютно нищо, така че безкрайно много благодарим. Благодарим на Роза Боянова за това, че рекламира концерт така както трябва. Благодаря много на хората от клуб Младенски конник, защото те направиха видеята отзад, т.е. свързаха ми се на всичките идеи и заедно с Апостол и с Краси снимахме, а с Краси монтирахме страшно дълго време, за което страшно благодаря, тъй като казах много пъти думата страшно, но то е просто, защото наистина се вълнувам и защото всичко това, което те направиха абсолютно от сърце и душа, без и напълно безкорисно. Това е изключително важно. Благодаря на актьорите, които се вързат отново на нашата щира идея. Двамата актьори, и на Тоби, която реши, че няма да реши, което трябва да направи това, което направи. Много благодаря, че бяхте с нас. Имаме си един член в групата в момента, който не е чисто злато, защото благодарение на него цялата група е оборудвана с микрофони. Половината са на читалището, другата половината са негови. Митко, благодаря ти не само за микрофоните, както никога част от нас вече говорите на мъжката група стана още по-невероятен. И другото, което е, той ми помага всячески и когато аз отсъствам, той просто поема моите задължения. Митко, безкрайно благодаря за всичко, което правиш. Петър Сенджерлиев, който пък прави всичко по декорацията и всичко, което се случва, благодарение на него и на Неби, пипнато по този начин. И всички тях, много ви благодаря на всички хора за това, че сте толкова ентусиазирани, че сте толкова дисциплинирани, че сте толкова точни. Те присъстват на абсолютно всички репетиции, трудят се неуморно. Аз мисля, че техният труд с крайна сметка се вижда. Благодаря ви за това, че сте такива, каквито сте. И продължаваме нататък. И още един човек, на който няма как да не благодаря, също не е виждам в залата, не знам защо тази вечер така, нашето ръководство. Но аз се запознах с тези хора благодарение на Детелина Палазова. Тя ме доведе и тя ме каза, тя ме помоли да го работя с състав, така че всички емоции, които изпитвам в момента са благодарение на нея, така че благодаря за това. Каним ви на нашите следващи концерти и ви благодаря за това, че бяхте толкова сърдечна и толкова невероятна публика. Благодаря ви, хора. Ще ви изпеем Гори Любов и да си ходите. Гори Любов може ли да дойда? Марианче, заповядай за си такова.